Сред участниците бе и Стилиян. Младият изпълнител представи някои от последните си песни, които се радват на големи успехи. Тук до мен вече е Стилиян, който също бе част от третата вечер на фестивала Балканско веселие. Здравей, как се чувстваш? Първо здравей на теб, здравейте на всички зрители на Фен ТВ. Чувствам се перфектно, много добре. Такава тръпка няма никъде друга, освен на голямата сцена, както е фестивала. Хареса ли ти публиката в град Сандански? Много ми хареса, ние даже дойдохме по-рано днес. Снимахме се по улиците, спираха ни хора с моят колега Синан. Беше много хубаво. А какво мислиш за идеята на фестивала Балканско веселие, която има за цел да обедини балканската култура, традиция и, разбира се, не на последно място, музиката на Балканите? Мисля, че е много добра идея това и че трябва да се прави много по-често, не само в Сандански, по-големите градове, да стане като традиция.